Госпожи и господа, предстои среща в тежка категория с двама опитни и агресивни състезатели. Матчът е с международно участие и ще се играе по правилата на ММА. Три рунда по 5 минути. Вашите аплодисменти за бойца от синия ъгъл. Аднан Алич! A pistol grip. I'm John Wayne with the gauge. I ain't walking the line. I got my trigger finger itchy off a bottle of shine. Cause we shooting clay pigeons from the bed of a step side. Bumping Dwight Yoakam out the window yelling. Spinning like a wagon wheel. Mama coming. Аплодисменти за състезателя от червения ъгъл. Калоян Колев! Госпожи и господа, в си ъгъл пред вас е многократният шампион по граплинг и бразилско джиу-джитсо от клуба на Питбул Сърбия. Боец с 5 победи в професионалния ММА. Моля, приветствайте сръбския боец Аднан Алич! Негов опонент в червения ъгъл е многократен шампион по борба, представител на столична школа. Моля, приветствайте Калоян Колев! Рефер на двобоя Иван Нетов. Аплодисменти и за него. Тежка категория. Тежка категория, тук наистина, както казах, трябва много да се внимава, защото ударите са горе-долу единични. Калоянчо ми е голям приятел, борец, национален състезател. Сръбският състезател изпадна в някаква много глуха защита. Калоян просто не трябва да спира да работи и просто той съдята няма начин да ни спре срещата. Не знам, оцели ли го. Отказа се сърда. Значи, не на празно не се завлече, нали? Знаеш, че нямаше нужда. Много бърза победа за Калоян. Много бърза победа за Калоян. Направо не знам къде са тези 4 победи сърби, на къде ги е завоювал. Победа с отказване. Аплодисменти за Калоян Колев!